Следва рубриката ни Магията на числата и днес ще разберем каква е нумерологичната прогноза за май, кои са критичните и кои са успешните дни през месеца. Ще ни каже Милена Иванова-Ея. Миленка, здравей, добре дошла. Здравей, Криси, добре заварила. Имахме така не много лесен април месец. Какво се очаква през май? Ще можем ли да си отдъхнем вече? Така е, април не беше никак лесен. Той ни беше даден за идейна криза, да се трансформираме, да се осамотиме. Повечето хора преживяха депресивни състояния, но пък сега, май месец, предстои да изживеем един много динамичен, активен месец. Това е един от най-активните месеци за годината. Принципно тази година има три активни месеца. Това са януари, май и октомври месец. Съответно, май месец има 31 активни дни. Тоест, във всеки един от дните, ако ние пожелаем, имаме желание, можем да случваме нещата. Характерното също е, че освен, че геометриите на дневните нумерологични карти са активни, също така присъстват и така наречените диагонали, което показва, че наистина нещата могат да се случват много по-лесно и по-бързо. И ако започнем в подходящ ден нещо добро и целенасочено, то ще има траен резултат във времето. Чудесно звучи. Предлагам да започнем от позитивите така за май месец. За какво ще бъде подходящ той? Спомена, че е така активен и хубав месец. Да. По геометрията на първия ден на май месец, която е нумерологична карта при път на живота 8, следва да заключим, аз съм я показала тук на таблото, следва да заключим, че май месец ни е предназначен за семейството, за отговорности, за грижи. Нищо чудно при повечето хора да се раздвижат финансови въпроси. Има доста дни, които са подходящи, да кажем, за уреждане на финансови неща, тегляне на кредити, разплащане на сметки. В общи линии паричното ни състояние ще се пренареди. Също така месец е подходящ за трайни капиталовложения. Изобщо тук фокусът ще ни бъде върху семейството. Аз всичко бих направил заради семейството си. Независимо за какво става въпрос, ще се уреждат също така много имотни неща и неща, свързани с наследство. Нещата ще стават повече тук, сега и на място. През месецът има 31 активни дни, 14 от които са целенасочени, 11 са стабилни. Аз съм показала геометриите, за да зрителите да имат представа горе-долу за какво говорим. 2 от които са максимални, т.е. имаме 2 дни, в които имаме пълни нумерологични карти. И тук ще имаме възможност да положим максимум усилия, макар че са при път на живота 2 и нещата ще стават от втория път. Все пак имаме възможност да постигнем доста неща. 2 дни, от които са с карта на богатството, забележете, и съветвам зрителите да ги използват, тъй като тези дни носят много дълготраен успех във времето, и ако на тези дни направим трайни капиталовложения или купим нещо за дома и семейството, съответно то ще бъде благословено. Тези дни са 16 и 19. Имаме 2 дни, които са предназначени за слава. Това е така изява наречена пред публика, предполагам. Точно така, изява пред публика. Това са много активни обществени дни, в които имаме възможност да блеснем, да се покажем, да направим нещата заради другите. Това са социални дни на много срещи, също така уреждане на отново финансови неща. Също така можем да уреждаме въпроси, свързани с институции, съдебни дела, кино, театър, изложби, култура, абсолютно всичко. Това са дните 7 и 25 и съответно имаме 8 критични дни. Това не е ли много? Обикновено като че ли са по-малко? Не мога да кажа много ли е малко, но факт е, че ги има. Разбира се, тези дни не бива задължително да се тълкуват по негативен начин или хората да се стресират. Поради тази причина аз след малко ще обясня какво точно представлява кармичния кръст като геометрия, като нумерологичен аспект. Това, което се забелязва, е, че
в дните с кармични кръстове, пътя на живота е винаги с числа 2, 4, 6, 4, 6, ето пак, 2, 6, 4. Имаме повторяемост на пътя на живота. Съответно, първият ден с кармичен кръст е четвърти и той определено ще ни донесе подялба, психодрами, настинки, също така недостиг, ремонтни дейности, щупване, хората да имат уста, че не могат повече, до тук им е дошло или едва или не се отказват. Също така този ден може да активира операции, т.е. ние да констатираме, че определено заболяване в нас трябва да бъде подложено на операция. Този ден е подходящ за превенция на кожни проблеми. И тук е момента да кажа, че като цяло кармичните кръстове са много деликатни аспекти и не бива да бъдат тълкувани буквално. Тоест, в дни с кармични кръстове ние преминаваме така наречената митница или сито. В такъв ден могат да ни се случат много хубави неща, но могат и да ни пуснат да преминеме изпита, ако съответно не правим нещата по правилният начин или не сме си научили определен урок. Проверка на знанията. Проверка на знанията, проверяват ни докъде сме стигнали, какво можем, развиваме ли се, еволюираме ли и така нататък. И съответно всеки един кармичен кръст се тълкува, освен спрямо геометрията, виждате, те имат различни геометрии, и спрямо пътя на живота. Защото пътя на живота определено определя точно за какво ще бъде деня. 6-5 е втория критичен ден, той е кармичен кръст при път на живота 4. Може да предизвика сълзи, болест, криза, емоционални сътресения, също така проблеми, оплаквания. В такива дни кръста се лекува чрез миене. Дори изплакване, също така да помогнем на страдащ човек или да направим благотворителност. Много подходящи аспекти, всички тези 8 аспекта са за гладуване. И когато гладуваме при кармичен кръст на път на живота 4, е хубаво да не ядем, когато сме стресирани, когато не се чувстваме душевно добре или когато плачем, също когато се караме. В общи линии трябва да ядем само неща, които знаем, че организмът ни понася. Да е съзнателен избор храна. Да, и по много малко. Защото в такива дни, ако прекаляваме с храната и алкохола, особено при кръст на живота 6, това усилва сърдечни проблеми, високо кръвно налягане. Също така предизвиква катастрофи. Това е важно зрителите да го знаят. Следващия критичен ден е 8-5. И тук забелязваме, че може да има проблем на път, в работата, на място, тъй като липсва комбинация 1, 2, 3. Денят е предназначение подходящ за приключване на нещо, също така за релакс, за лечение, за изкуство. И отново гладуване. Искам да кажа, че освен геометрията на всеки един ден, той си има и личен дневен нумерологичен код. И спрямо този личен дневен нумерологичен код, съответно ние можем да разберем какво точно се случва през частите през деня. Съответно този ден в 00 часът започва с ориентация към семейството, към материалните проблеми, мисли за пари, капиталовложения. Сутринта започва активно, защото кодът за сутринта е петица, доста активно. Тук неща трябва да се правят по правилата. Например, да се внимава да не направим нарушения на пътя, защото веднага ще ни санкционират и ще ни губят. Съответно, след обедните часове, да кажем, са подходящи за срещи, за очертаване на граници, за делене. И вечерта приключва весело в компания за забавление. Чудесно. Да. Продължаваме с другите кармични дни. 15-5 отново е същият аспект като 6-ти кармичен кръст при 4. Тук са активни изневерите или човек да почне да се съмнява дали му изневеряват.
И отново денят е благоприятен за гладуване и благотворителност. Отново имаме повторение кармичен кръст при 6 на 17 пети. Този ден ни се дава за поука, въздържание, без алкохол, както казах преди малко, защото усилва болестите и проблемите. 22-ри кармичен кръст при 2. Тук трябва да се внимава, да не влизаме в конфликти, защото ще имаме раздяла по трудният начин. Също така са възможно да имаме недостиг на нещо, щупвания чисто физически или ние пък да щупим нещо, някаква вежба вкъщи. Също така може и щупвания във взаимоотношенията. Съответно 26-ти отново кармичен кръст при 6, аспектите се повтарят, и 24-ти отново кармичен кръст при 4. Нервна криза, и тук имаме възможност да душата да срещне друга душа. Освен да бъдем по-внимателни, какво друго така можем да направим, за да неутрализираме тези дни? Единственото, което можем да направим, е да приемаме и да се смирим. Защото когато ние недоволстваме и се противопоставяме на събитийните аспекти или на съдбата, защото събитийния нумерологичен аспект е дар от съдбата, който ние трябва да преживеем така или иначе, тогава нещата доста се осложняват, и обикновено в тези дни, когато ние се съпротивляваме, не ни пускат да преминем изпита, и обикновено получаваме някакъв знак, че нещата не са наред и не са както трябва. Събитийната нумерология е изключително ценно и полезно нещо, защото тя може да бъде един много добър показател и пътеводител за това кои са точните и правилните моменти, за какво е деня, какво трябва да направим и какво да не правим. Дали ние самите вярваме или не вярваме в нумерологията, това няма никакво значение, и двете гледни точки са неправилни, казвам го много пъти, защото нещата така или иначе работят. Просто ние можем да използваме числата като едно напътствие, като един дар, чрез който да знаем дали вървим в правилната посока. Сега, ако знаете, всеки един ден има определено предназначение. Ако да кажем, аз днес се запъна и кажа, искам слънцето да изгрява в 18 часа. И застана, седна на едно място и чакам, да кажем, продължение на 3 месеца слънцето да изгре в 18 часа. Но то, разбира се, не изгрява в 18 часа и никога няма да изгрее. Да, тогава кой ще е виновен? Съдбата ли ще е виновна, или аз самата ще съм виновна? Същото е и с приемането на събитийните аспекти. Разбира се, събитийните аспекти са много общи. Те не са предназначени за гадаене, а както казах преди малко, за ориентация и правилна посока. Тъй като съдбата Криси не обича да бъде разгадавана. И аз винаги казвам, и нумерологията не е гадателска наука, нито аз съм гадателка, нито колегите астролози са гадатели. Всъщност, това са едни много точни езотерични науки, които човек, ако знае как да разчита правилно, може да следва вярната и точната пътека. Разбира се, общите аспекти са валидни за всички хора по целия свят, но спрямо личната ни рождена нумерологична карта, всеки един човек преживява определен аспект по различен начин. И аз тук съм начертала за зрителите, за да го видят нагледно, да стане по-ясно. Това е една дневна нумерологична карта на човек, който е роден при кармичен кръст, път на живота 6. В лична година отново кармичен кръст при път на живота 6, месечен аспект кръст на живота 6 и дневен аспект кръст на живота 6. Ето това е един пример за това как при определен човек няма как кармичният кръст да се размине. При положение, че имаме повторяемост поне на два от аспектите в дневната лична нумерологична карта, това веднага е знак и индикация,
че тази геометрия и дневна събитийна карта ни засяга по някакъв начин. Ние трябва да разберем по какъв, да ни светне червената лампа и да знаем кое е правилното поведение. По същият начин, един кармичен кръст при път на живота 6 може да не окаже същото влияние, да кажем, на друг човек, който е роден с карта порта при път на живота 3. Така че вариантите са много и най-различни. Събитийните аспекти се преживяват от всеки един човек наистина по различен начин. Всичко зависи от нивото на съзнание, от нивото на разбиране, възприятията ни. Дали се съпротивляваме срещу определено нещо или как приемаме случващото ни. Добре, разбрахме кои са дните, в които трябва да бъдем по-внимателни, а кои са така наистина успешните дни, в които така нещата ще се случват с лекота, които са подходящи за вземане на важни решения и така нататък. Виждам, написала си ни брак да, дори. Да, има много подходящи дати за много неща този месец. Както казах, той е доста активен и почти във всяка една дневна карта има така наречените диагонали. Повечето карти са стрелки, т.е. дава възможност за целенасочени действия. Затова съветвам хората да предприемат такива, защото тази година като цяло е доста пасивна и бедна на добри аспекти, т.е. аспекти, в които ще имаме възможност да постигнем максимално неща. Така че наистина зрителите могат да се възползват от този месец и да не го пропускат. Първата и много добра дата, която съм изчислила, е за брак. Тя е една единствена и това е 16 май. Добрите възможности за брак тази година и като цяло в годините не са много. И това не е случайно. Така че, наистина, това е дата, от която хората могат да се възползват. Тук обаче искам да кажа, че все пак това са общо валидни дати, но когато става въпрос за избор, персонален избор на човека, е хубаво да се съобрази с нашата лична, собствено рождена нумерологична карта. Както каза преди малко за събитийната да, нумерология. Именно. Но все пак тези дати са гаранция, че най-малкото няма да сбъркаме. Или няма да повлечем кой знае какви негативни последствия и болести в живота си. Следващите дати са заем от банка, добри за покупка на бижута, на ценности, на някакви вещи. Това са 5, 14, 23 дни за големи събирания, изложби, културни мероприятия, също така семинари. Това са 5, 7, 12, 16, 19, 23 и 25. Хубави дни за купуване на кола, също така заявяване на изпит и конкурси, които дават гаранция, че ще имаме успех, са 2, 3, 7, 9, 11, 12 и 13. Много са. 16, 18, 20, 21, 25, 27, 29, 30 и 31. И дни за зачеване, защото смятам, че и това е много важно. В момента има много майки в България, жени, които искат да станат майки. Така че подходящите дни през май са много. 2, 7, 9, 11, 13, 16, 18, 19, 20, 25, 27, 29 и 31 май. Добре, мисля, че имаме така основните насоки. Съзнание ни трябва, така че да се ориентираме дори в кармичните дни, така да си взимаме поуките и да продължаваме напред, устремени. Добре, благодаря ти, Миленка. И аз благодаря. Ние продължаваме с още любопитни теми. Вижте какво предстои до 17 часа. Във всеки следобед днес ще видите. За трета поредна година екипът на Радио Веселина провежда кампанията VIP зона търси своята звезда. Как можете да се включите в инициативата и какво ще спечели победителят? Инициаторът и водещ на кампанията Светлана Кабайванова и фотографът Теди Грозданов гостуват във всеки следобед. Колко пъти сте искали да погледнете красотите на родината от високо? Проектът «България от небето» на фотографа Светлин Маринов ще ни отведе на точно такава вълнуваща разходка. Авторът на въздушното пътешествие разказва за преживяванията си. Тя пее на 16 езика, а папа Франциск лично я благославя с думите. Мисли за мен и ме благославяй, аз имам нужда от това. Певицата Диана Дафова представя новия си проект «Пречистване» на гости при Ива Кунчева.
Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък, вече между 15:30 и 17:00 часа.